Защо няма да мога да снимам скоро видеа? Адвокати, мянкомати, няма мама, няма дати. Николай, сигурно видяхте заглавието на видеото. Защо няма да мога да снимам скоро видеа? Значи, мислех да направя много яко видео, което мислеха, че доста ще ви хареса. И малко по сцената, като бях с приятелите, като правих това, чрез което ще да ви скефи доста, леко се прибих, да. Контузих с крака, сега ще ви покажа снимка. Колко отвратително изглежда предварително. Това не е за хора с слаби сърца, където ще видят снимката. И да, това го снимах вечерта, както и ето ръката ми, буквално, за да се предпазя, не че много се предпазих, се раних и ръката и така, чрез това, което е много гадно. И да, сигурно, като не ми оздрави крака, защото е доста гадничка раната, не знам. Сега кучам и така нататък и се надявам скоро да ми този крак, защото просто доста боли. И така хора, това беше видеото общо взето да ви предупредя, че няма да мога да снимам видеа скоро. И така, може и да снимам от вкъщи, примерно да правя реакции, но да излизам навънка и да правя такива неща. За сега няма да мога, защото кръка адски много боли, не знам защо. Бях където паднах. И така. И да, и между другото, благодаря, вече сме 677 абоната. До вражен сега нагоре и както ви казах, по случай 1000 абоната, ще има много яка томбла, която не издавам какви яки награди ще има, но все пак ще заслужава, така че като стане 1000 абоната, ще кача видеото, какви са наградите и да се запишете долу в коментарите там и така. Да ми хареса този клип и така, ако е така, дайте палец нагоре и натиснете subscribe. Мерси, чао и до скоро. Peace!